Искали питане наш е света. Полети без имена. Влакът спря. Ние вече сме в София. Вземам бухчичката и с бързината на нетърпението излизам пред гарата. Пред мен се откри широко поле, по краищата на което бяха пръснати в безредие едноетажни къщи. Над полето и на изток от него бе надвиснал сив облак от прах. Пред гарата дълъг Нани с файтони чакаше търпеливо закъснелия влак. Нанизът от файтони бързо се раздвижи и се отправи в безредие към изходните врати на гарата, където с куфари, бухчи, кошници, дамаджани и с какво ли не още в ръце се бяха появили вече неговите дългоочаквани клиенти. Дигна се врява. Почнаха пазарлъци за цената на превоза, за разстоянията, за количеството багаж, придружени с давания и наддавания, супреци и увещания. Отстрани на всеки файтон бе прикован картон с утвърдените от общината цени за превоза. Но той се губеше под старателно спуснатата над него дреха на файтонджията и благоразумно мълчеше, а и да говореше, нямаше кой да го слуша. Тук царуваше законът на борсата. Много пътници, малко файтони, повишени цени. Малко пътници, много файтони, мало наддаване от страна на файтонджиите. И тук е изток. Пазарлъкът е закоравял навик. Без него всеки се считаше измамен. Продавачът, че е можел да продаде по-скъпо, купувачът, че е могъл да купи по-евтино. При много пътници къвгите избухваха между тях, при малко между файтонджиите. Тук всеки се бореше за своето удобство и пренебрегваше правото на другия. Такъв бе обичаят не само на файтонджийската борса, но както по-късно се убедих и в целия град. Навсякъде, където нещо се купуваше или продаваше, посредник беше обвитата в красноречие измама. Измамата не се считаше за подлост, а за ум и хитрост. Мнозина изпитваха удоволствие повече от ловкостта, с която са измамили, отколкото от свръхдобитото. Рядко изключение беше сам пътник да наеме отделен файтон. Пасажерите, съобразно с посоката, в която отиваха, се групираха по 4-5 души и наемаха общо файтон, в който окичени с бухчи, кошници, дамаджани и куфари седяха търпеливо един върху друг. Тъй като и през това време състезанията бяха на почит, файтонджиите не изпускаха случая да изпитат расовите качества на своите коне и, удряйки ги жестоко, се надбягваха лудо един през друг по неравните и оръфани от дъждове софийски улици.